Запознах се с водораслите преди повече от 4 години, когато детето ми много боледуваше и аз трябваше да взема мерки. Не можех да си позволя по 3 пъти на месец да ми боледува и непрекъснато да бъда контингент на аптеката. В такъв случай взех решение, че трябва да направя нещо. Голямото ми дете в момента вече на 6,5, пие ги от 4 години. Ефекта дойде мигновенно, защото продължение на 3 или 4 месеца не беше боледувал въобще, дори температура не беше дигал и така нататък. Което убеди мъжа ми да продължава да му ги даваме. Последствие престана да боледува, от тогава имам най-много 2 температурки, но иначе гнойни ангини, бронхити и отити. Гнойни ангини, бронхити и отити. Вече бях научила всички лекарства по аптеките. След като започна да пия водорасли, последствие и коластра, детето ми престана да боледува мигновено. Дори и се излекува от алергиите, които причиняваха препаратите за пране и комарите. Решихме да имаме второ дете и така се появи и сестричката на сина ми. По време на бременността аз имах доста висока температура, но бях решила да не вземам никакви лекарства. Лежах, отвивах се, завивах се. Накрая започнах да пия и зелена енергия, и коластра, и за 3 дена бях нов човек. Продължих да пия зелена енергия, защото при първото раждане загубих много кръв и придобих анемия. След второто раждане почти нямах никаква анемия, така че продължих и аз да ги взимам. Най-големият шок при нас дойде, когато малката дъщеря на 10 месеца се разболя от пневмония. Започнахме ударни дози в продължение на 1 месец. След като дадохме съответните изследвания, никой не можа да повярва, че това е минало без никакви антибиотици, без никакви външни намеси. Както виждате, започна сезона на гриповете, на настинките и така нататък. Смятам, че никой родител не би искал да гледа детето му унило, отпаднало и без никаква усмивка на лицето. Затова, ако желаете да продължите напред и детето ви да е здраво и вие да сте спокойни, подобрете начина на живот на вашите деца. Решението е пред вас. Просто трябва да го вземете.